Така, без филтър. Направила съм си вече грима, като съм си оставила устата нарочно, целенасочено, непокътната, за да ви покажа, момичета, на LXVM, някои любимите ми гримове. Това е русчето, още не съм си го сложила, както виждате, само лек контур и хайлайтър, но да. Оставила съм си устните нарочно така, за да ви покажа техния молив. Ето го сега. Аз, колкото да ми е голяма устата, обичам да си я ауърлайнвам, да си я правя още по-голяма. Този молив е страхотен цвят. Между капучино и праскова. Така. И сега, за да е пълна картинка,